определен вид задачи с обикновени дроби, които много често се използват като основа за различни задачи от състезания през различните години, макар и леко модифицирани. За какъв тип задачи става въпрос? Ще започнем с най-простия основен вид задачи, които изглеждат ето така. И имаме следната дроб 1 върху 1 по 2 плюс 1 върху 2 по 3 плюс 1 върху 3 по 4 и така нататък, плюс някаква дроб, която е от този тип, някакво число, да кажем 999 по 1000. И трябва да сметнем на колко е равно цялата тази поредица от събираеми, които са от много сходни дроби. Това, което използваме тук е следния трик. Представяме всяка една от тези дроби, като използваме, че 1 по 2 има разлика 1 между тези числа и това е точно колкото имаме отгоре единица в числител. И представяме 1 като 2 минус 1. След това тук имаме 2 по 3. Приписваме си 2 по 3 и отгоре единицата я представяме като 3 минус 2. След това 3 по 4 също има разлика 1 и това го представяме като 4 минус 3 и така нататък, докато не стигнем до 999 по 1000 и отгоре това е 1000 минус 999. Така. И тук вече използваме основното свойство, че една дроб, която е, да кажем, А по Б в случая и отгоре имаме, да кажем, А минус Б или А плюс Б, няма значение. Това всъщност е равно на А по Б. Отгоре А минус Б до А по Б. Или съответно тук, ако имаме плюс, тук ще бъде плюс. И така. Използваме това и по този начин представяме тази редица тук, като прилагаме за всяко от събираемите следното свойство, както казахме. И получаваме 2 върху 1 по 2 минус 1 върху 1 по 2. След това отново имаме 3 върху 2 по 3 минус 2 върху 2 по 3 плюс 4 върху 3 по 4 минус 3 върху 3 по 4 и така нататък. И това, което виждаме тук е, че естествено можем да използваме другото свойство на дробите, ще го запиша тук. Ако имаме А по Б и в числител А, ние можем да съкратим и да напишем, че това просто е равно на 1 върху Б. И съответно използваме това свойство. Тук можем да съкратим двойката, тук естествено единицата, тук тройката, двойката, четворката, тройката и така нататък. И какво получаваме? Тук получаваме, остава 1 върху 1, тук остава 1 втора, тук съкратили сме тройките и се получава 1 втора, тук се получава
1/3. Тук се получава също 1/3 и така нататък. Тоест, получаваме 1 минус 1/2 плюс 1/2 минус 1/3 плюс 1/3 минус 1/4 плюс 1/4 и така нататък. И виждаме, че достигаме до минус 1 върху 999 плюс 1 върху 999 и съответно накрая ще получим минус 1 върху 1000. Съответно, тук виждаме, че тези дроби се съкръщават 1/2 с минуси, с знаци минуси, плюс 1/3, минус 1/3, плюс 1/3, минус 1/4, плюс 1/4 и така нататък. И т.е. това, което остава е единицата, която е в началото и последната дроб, която е в края. Това цялото нещо е равно 1 върху 1000. Което съответно на колко е равно? Ами равно е на 1000. Единицата е равна на 1000 върху 1000. И от тук изваждаме 1 и получаваме 999 върху 1000. Тоест, цялата тази редица тук, началото, получихме, че е равно на 999 върху 1000. Или, ако искаме да изведем някакъв по-общ вид на такива едни редици от дроби, в които имаме, както казахме, 1 върху 1 по 2, плюс 1 върху 2 по 3, плюс и така нататък, до някакво число, което е, да кажем, n по n плюс 1, то това е равно на n върху n плюс 1. И така ние изведохме една формула, която в последствие ще можем да прилагаме към различни видове подобни задачи. Какви могат да бъдат тези задачи? Ами, много лесно можем да приложим същия този трик, като разликата между множителите в дробите не е 1, а е някакво друго число. Да кажем, имаме 2 върху 1 по 3 плюс 2 върху 3 по 5 плюс 2 върху 5 по 7 и така нататък. И да кажем, че стигаме накрая до 2 върху 998 по 1000. Съответно, като приложим същия този трик, 2 можем да го представим като 3 минус 1. В тази дроб 2 можем да го представим като 5 минус 3 и тук можем да представим 2 като 7 минус 5 и ще получим 3 върху 1 по 3 минус 1 върху 1 по 3 плюс 5 върху 3 по 5 минус 3 върху 3 по 5 плюс
7 върху 5 по 7 минус 5 върху 5 по 7 и така нататък. Естествено, айде, за да е ясно всичко, накрая ще получим 1000 върху 999 по 1000 минус тук е 998 998 отново върху същата тази дроп. Така, също този знаменател. И съответно виждаме, че отново тук ще остане 1, след като се съкратим тройките, тук ще получим минус 1 трета. Тук съкръщаваме, получаваме плюс 1 трета. Тук получаваме 1 пета. Тук получаваме отново съкръщаване на седмиците 1 пета. И така нататък. Съответно, накрая ще остане минус 998 върху 998 по 1000 и съответно ще съкратим. Съответно, тук започваме да изрязваме общите минус 1 пета плюс 1 пета минус 1 седма и така нататък. И накрая ще остане 1 и тук ще остане минус 1 върху 1000. Така, т.е. ние получихме тук, че целият този израз е равен на 1 минус 1 върху 1000. И отново получаваме 999 върху 1000. Така. Нека да погледнем пак. След всичките тези съкръщаване на дробите, както видяхме тук, ние получаваме 999 върху 1000. Така, ние този подход можем да го използваме при много различни задачи и в следващите клипове ще видим как това ни помага в конкретни задачи от олимпиади за достигане хитро до решението, което първоначално при прилагането на просто базовите събиране, изваждане, множение, деление на дроби, просто ще ни доведе до страшно много сметки, които е невъзможно да изпълним, за да достигнем до крайния резултат. С това приключваме това въвеждащо видео и ще продължим с следващото видео на тази